правим малките ръкописни букви. Изработваме ги от глина така, както ги пишем. Дай си пръстчето, все едно това е химикала. И когато пишеш буквата Я, ти започваш от тук, по този начин, така, и след това правиш ето този елемент. Като правим буквата Я, поставяме въженцето така, оформяме, както пишем, казах ти. След това, на мен ми харесва толкова да бъде голяма буквата. Притискам тук, обръщам въженцето, оформям буквата и подравнявам тук, за да бъдат на едно ниво, и така изглежда буквата Я. Всички останали букви ще се стремя вече да бъдат толкова големи, колкото и буквата Я. Това е моята буква Я и за това оставям ето тук. А сега от готовите въженца. Виж колко голяма, прецени си големината на буквата. Притисни тук, за да се оформи ето тази част добре. Можеш да намалиш малко това, ето така. И отдолу, виж, подравни, ето. Вземи тези. Хубаво наблюдавай буквата Щ. С, Ю, Щ, М, Б, Ж, З, Т, У, Ц, К, Ф, Н. Втората част на това упражнение е следната. Чуваш ли ме? Значи, аз ти казвам буквата, а ти ми я посочваш. Готов ли си? М. Щ. П. П е буквата. Л. Ж. Т. Ш.